изкуства, с които България се прославя по света, съдени танци, пъстри костюми, завладяваща музика, кръщни хора, които карат кръвта ти да закипи. Не случайно българските народни танци оцеляват през вековете до днес, разказвайки за характера на един народ. Характер толкова различен в отделните части на България, но обединен от силата на духа и стремежа към свободата на българина. Yeah.
Роди се Бог, славете го. Вторете му в душите място, сърцата превърнете в ясно. И направете му поклон, да влезе той във всеки дом. Дадете мрака да витая, звездата му да засияе. От разбирателство, от мир и нека нашите рози
дори да покажат бодлите си да ги обичаме, защото опитомяването е специална работа. Бог да благослови семействата ви! Благодарим ви, че ви имахте!